Здравейте всички на VBOX 7 YouTube, аз съм Кристиян Косънин Гочев. Това е един клип. Казах си да направя епизод 3 на предизвикателства. По-скоро наистината ли се осмеляваш. Епизод 3, но няма да правя клипове поне. Значи утре, така се каже, първи учебен ден. Няма да мога да снимам много. Когато съм свободен, ще снимам. Когато не съм свободен, няма да снимам. Също така доста хора ме писаха на лични, в фаски и така нататък. Дали нося очила с диоптер? Това не са точно очила с диоптер, това са фалшиви, така да се каже, с очила, така, фалшиви очила с диоптер. Виждам, че доста хора са се абонирали за мене. Абонатите са 1637, 8 и 9, не знам, някъде толкова бяха. Ако харесате моите клипове, дайте вот за този клип и да се абонирате. Да, пауза. Когато не работи, още една. Свенер. Така. И още една запалка, оригинална Клипер. Искате, може да прочетете Клипер. Много е хубава, даже няма някои трикове. Гледайте. Доста хора ми писаха, също така, за втори път казвам, това е друго. Доста хора ми писаха в Ask, VBOX. В смисъл на VBOX нямам клип, не кача там вече клип, защото ме баннаха ми профила. Също така писаха ми един пияк ловец, ако искате проверете в търсачката на YouTube. Пияк ловеца, мой приятел, който ми каза как знаете едни тапанари, млъквайте! Едни съседи тук момчета играят в футбол. Значи тъпа някъде ще към 4 минути и малко повече, не знам. Също много доста хора ми писаха, приятеловеца ми помогна как да сваля Euro Truck Simulator 2. Снимам с Bandicam, както и казах в епизод 0 на влог. Това, което значи с Bandicam снимам. А това, което сега снимам, е влог. Това виж от мен, абонирайте се, дайте положителен вот за този клип. Харесате Facebook страницата ми, Facebook профила ми и YouTube профила ми. Facebook страницата ми е Кви 6 лева. Харесайте ми я. Довиждане, пичове!